Както преди дни пред общината край празничния кът бе отбелязано Възкресение Христово, така днес, в деня Арифе за мюсюлманите, бе отбелязан настъпващия Рамазан Байрам. В деня Арифе правените молитви не се връщат и се приемат от Всевишния Аллах, така че днес е важен ден за мюсюлманите и затова нашите хора раздават както сега сладкиши, бомбони. И нека във всеки дом да има здраве, да има щастие, да има разбирателство. И това, което за нас за Кърджали е важно, всеки празник за нас е празник, когато е споделен. Затова този празник се празнува не само от вярващите мюсюлмани, така както на празника ние поздравихме нашите брати и сестри християни. И сега на този празник ние казваме честит празник на всички брати и сестри мюсюлмани, но също така си позволяваме да кажем, че този празник е обща, защото ние си празнуваме по комшийски. По повод празника деца от обединен детски комплекс раздаваха бомбони на всички минувачи. Всеки от тях получи и баклава. Най-щастливи пред празничния кът бяха малчуганите, които получиха лакомства лично от кмета Хасан Азис.